Един на един е резултата след първия двубой в Босна. Сега вече направил необходимите анализи и изводи. Хулио Веласкес залага на следните 11, които да започнат двубоя. На вратата Светослав Вуцов в отбрана. Отдясно наляво Оливер Камдем, Кристиян Димитров, Никола Серафимов и Майкон. В средата на терена Гашпер Търдин, заедно с Сержиньо. Малко пред тях ще действа Евертон Бала. Голямата изненада идва по левия си златен екип. Днес обаче традиционното синьо отново е на мода. Шанс за домакините и първа намеса от вратаря на Борац. Имаше съмнение за засада. Алекс Ентеес обаче е бил в редовна позиция и в третата минута Левски пропуска отлична възможност да излезе напред в резултата. Прекрасна визия. Мадли, Евертон Бала с ниско изпълнение. Опита изненада тъстите на Винко Маринович. Не отстъпва в единоборствата и къде с позволени, къде с непозволени средства действат безкомпромисно. Око флекс от почти същата позиция. Пас от Сержиньо. Рейналдо ще достигне първи до топката. Камдем вече в наказателното поле. Остро подаване и ключова намеса. Сега Юричич продължава топката за Амер Хирош. В наказателното поле вече е Хирош. Савич получава и стреля. Опасна бе тази ситуация. Топката обаче лети в страни. Савич за Юричич. Много добре комбинират двамата. От границата на наказателното поле ще бъде отправен удар. Неточно е изпълнението. След изстрела на Санди Огринец. Претенции за това, че Майкон. Изстрел на Майкон от дъгата пред наказателното поле. Топката може да бъде отнета око флекс. И това е 1-0 за Левски. Няма съдийски сигнал в 48-та минута. Тази настоятелност от Рейналдо в противниковото наказателно поле дава резултат. Хулио Веласкес не показва емоция към момента. Емоция обаче има по трибуните. Стадион Георги Аспарухов избухва, а Левски бележи гол дошъл от нищото. Изключително груба грешка от Виктор Роган в отбрана. След като Армстронг Око флекс бе големия герой преди се. Обаче тя му е отнета. Контратака за Левски. Евертон Бала. Добро подаване за Рейналдо. Той има скоростта на своя страна. Удар на Рейналдо. 2-0. Мълниеносна контратака в синьо. 59-та минута. Левски вече гледа смело към участие във втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Затова бе привлечен Рейналдо. Бяха платени много пари за него, особено за родните стандарти с подобни отигравания. 25-годишният бразилец много бързо ще успее да изплати вложеното и да се превърне, защо не, в един от новите любимци на синята публика. Говорихме още в началото. Това е Рейналдо, който е в наказателното поле. Гейм, сет и матч. 3-0 за Левски. Рейналдо бележи второто си попадение. Прави го по страхотен начин. А от тук насетне, струва ми се, няма никакво съмнение. Само след седмица Левски ще играе отново на стадион Георги Аспарухов. Вече във втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Вече срещу много по-сериозен тим, шампиона на Румъния. Университатия Крайова, наслада за феновете и екстаз по трибуните. Атака с много импровизация, с финес и с цялото спокойствие и хладнокръвие на света, което Рейналдо използва, за да завърши. Как ще изглежда Левски без типичен централен нападател? Ето как. Включване от Себастиан Ерера. Майкон с добрия пробив. Блокирано изпълнение. Остра топка от Евертон. Бала! Намеса от Чепкович. Но Рейналдо отново е точно там, където трябва. Опита центриране с външен фаул. Струва ми се, качеството на този син отбор в момента
е такова, че Левски има право да мечтае за нещо запомнящо се. Сержиньо, добре за Хуан Перея в наказателното поле. Давид Кусо за Алдир Невеш. Доста подавания от сините футболисти. Центрирането на Оливер. Добре в дясно за Камдем. Оливер Камдем с финт. Позабави се малко. Все пак достатъчно негови съотборници в наказателното поле. Връща малко по-назад за Алдир. Хуан Перея. Много мощен е Хуан Перея. 4-0 за Левски. Като типичен, като голям централен нападател тук Хуан Перея. Най-напред овладя топката, осигури си пространство за удар. И нанесе неспасяем такъв за Никола Четкович, без да има вина за попаденията. Стража на Борец и касира вече четвърто такова.